Близо 10 години след продажбата на EVN присъди по делото за ощетяване на хазната. Виновни няма. Има време за говорене, има време за мълчане. Това е време за мълчане. Антимафиоти на съд. Прокуратурата разкри подробности около корупционната схема по високите етажи на МВР. Срути се част от къща в центъра на Пловдив. Задържаха служител на строителния надзор. Всичко е вътре. И по най-бързия начин изведох майка ми. Една ми каза, че трябва да излизам, веднага излезнах. И аз чух трясък и въобще не ми дойде на къл, че може да пада стената отзад. Пети ден над 100 положителни проби у нас. В световен мащаб заразените с коронавирус станаха 10 милиона. Как се отглеждат вълци в домашни условия? Гледайте в новините. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер с новините в неделя. Здравейте. Висшите антимафиоти, уличени в рекет и чадър над наркодилъри, остават в ареста. Това реши преди минути съдът. Задържаните извършвали рекет поне от 2017 година, обявиха от прокуратура. И още близо 10 години след продажбата на EVN, съдът оправда бившите министри Симеон Дянков и Трайчо Трайков, както и бизнесмена Иво Прокопиев, за приватизацията на дружеството. Репортерите на Нова по водещите теми, първо към Владислава Тричкова и мярката на антимафиотите. Слушаме те, Влади. Здравейте! По време на акцията, която се проведе в края на работната седмица, бяха задържани 4 души, 3 от тях служители на МВР. Именно те днес се изправиха пред съда за четвъртия участник в организираната престъпна група. От прокуратурата не поискаха постоянна мярка задържане под стража. И така решението днес на съда, двамата висши антимафиоти остават в ареста, а третият служител на МВР излиза на свобода без каквато и да е мярка за неотклонение. Мотивът няма отношение към организираната престъпна група. Повече от защитата сега. Съда на този етап приема, че е обоснованото предположение на лице. Аз продължавам да твърда това, което заявих и пред съдебния състав, че имам провокация към подкуп. Лош сигнал е към служителите, които работят тази работа, и сигнал е, че по-добре да не работят. Иначе по-рано днес от прокуратурата дадоха брифинг, на който оповестиха повече подробности, свързани с организираната престъпна група. Оказва се, че тя е действала поне от 2017 година, поне това показват доказателствата към момента. Но разследващите твърдят, че имат оперативна информация, която показвала, че групата всъщност действа още от 2014 година. Дали това е така, те първа предстои да разберем. Повече за схемата и за това в какъв момент са били задържани антимафиотите, казваме в следващия репортаж. Трима от четиримата членове на престъпната група работят в системата на МВР. Двама са висшите антимафиоти Цветан Панков, началник отдел противодействие на наркотрафика и разпространение на наркотици, и Кирил Ванков, шеф на сектор в същия отдел. Те са били ръководители и методисти на всички служители от системата на МВР, които са били пряко ангажирани с противодействие на престъпленията, свързани с наркоразпространение и наркотрафик. Те са били и контактната точка с европейските ни партньори, чуждите полицейски служби. Участие в групата взима и полицаят разузнавач Василена Фикирлийска. По информация на Нова, тя е дъщеря на бившата депутатка Йорданка Фикирлийска. А четвъртият член е единственият, който няма общо с МВР. Той е и на най-ниското ниво, който е играл ролята на посредник при получаването на паричните суми. Фикирлийска е касиерката на групата. Касиерчето водител. А най-отгоре в йерархията са висшите антимафиоти. Тактиката им пред хора от криминалния контингент е да демонстрират лоши отношения помежду си. Единият фиктивно изготвил справки, доклади и сигнали срещу тях, а другият им обещавал помощ и съдействие срещу получаването на определени парични суми. Били са договорени суми от порядъка на 50 000 лева ежемесечно, някои от тези лица, други са давали 20 000 ежемесечно. В резултата на тази престъпна дейност
са били провалени редица наказателни производства. Разследващите успяват да разбият организираната престъпна група. Хващат ги, когато се готвят да вземат подкуп. Началникът на сектор наркотици при Главна дирекция борба с организираната престъпност поиска сумата от 10 000 лева, като лично той определи мястото, указа на свидетеля на срещата да не бъде с мобилен телефон, като и той самият не беше с телефон, с оглед да не бъде проследен. В петък, в гъста местност, в ЖК Захарна фабрика, началникът беше задържан с част от поисканата от него сума. Същата група е имала общо и със случая от февруари, когато на борсата в Слатина разследващите откриха рекордното количество от половин тон кокаин, укрит в цитрусови плодове. По оперативна информация, взаимовръзката е на лице. За сега разследващите не разкриват каква е връзката. Ако бъдат признати за виновни, обвиняемите могат да получат до 10 години затвор. Информация на Владислава Тречкова. Благодарим. Сега към делото ИВН. Специализираният съд оправда на първа инстанция бившите министри Симеон Дянков и Трайчо Трайков и бизнесмена Иво Прокопиев за приватизацията на дружеството. Какви са мотивите и какво предстои? Илияна Шишкова проследи делото. Добър вечер. Добър вечер. След 25 заседания, проведени в рамките на година и 3 месеца, бизнесменът Иво Прокопиев, както и бившите министри Трайчо Трайков и Симеон Дянков, чуха, че не са извършили престъпление, когато са продали миноритарния дял от ИВН на занижени цени. Последните си думи пред съда и тримата бяха категорични. Те са невинни, а от конкретната сделка в държавната хазна са постъпили повече от първоначално предвидените средства. При това в условията на финансова криза. И още от решението на Темида. Точно една седмица мина между пледуариите и присъдата по делото ИВН. А в нея, в медиите, изобилстваше от коментари какво може да е решението на Темида. Днес съдът реши, че решенията на Националния съвет за тристранно сътрудничество са колективни. Изказаните по време на заседанията мнения и консултации пък не водели задължително до правни последици. С тези мотиви спецсъдът оправда бизнесмена Иво Прокопиев по обвинението за неизгодна сделка за продажбата на миноритарния дял на ИВН. По време на делото Прокопиев изтъкваше своята дейност като издател. Беше абсолютно ясно, че това е едно абсурдно дело, в което нито има престъпление, нито има някакви факти, нито има някакви улики. А всичко е направено само за да бъдат изтормозени ни хора. Съдът оправда и бившия финансов министър Симеон Дянков. А мотивът? Разпитани са множество чиновници и никой не е свидетелствал за натиск от страна на бившия си шеф. Невинен е и Трайчо Трайков, също член на кабинета Борисов 1. Той пък не определя оцените, по които се сключват сделките. Единственият притеснителен наистина момент възникна, когато беше неочаквано забързано към края делото. Преди седмица от прокуратурата поискаха между 3 и 10 години за всички подсъдими. Според обвинението, Иво Прокопиев е подбудил Симеон Дянков да продаде акциите на ИВН на занижени цени. От това държавата загубила около 28 милиона лева. Сделката използвали за посредник фирма, собственост на Прокопиев. А като принципал на агенцията за приватизация, тогавашният икономически министър Трайчо Трайков не упражнил достатъчно контрол. Това, което мога да ви цитирам от еклиаста, е: има време за говорене, има време за мълчане. Сега е време за мълчане. Нищо не е свършило, докато не е свършило. Минути след като спецсъдът оповести решението си, главният прокурор Иван Гешев написа в Твитър, цитирам: уважение към решението на съда. Загубихме малка битка, но сме твърдо решени да спечелим войната срещу корумпираните политици и престъпно забогателите олигарси. Днешното решение на съда не е окончателно. Прокуратурата ще протестира. За целта има 15-дневен срок. Илияна Шишкова от Специализирания съд. Благодарим. Сега към другите теми от деня. Тежка катастрофа в Карлово. 51-годишен мъж почина на място на път за град Баня. Той изгубил контрол над колата си и се ударил в дърво край пътя. Най-вероятно му е приглушало зад волана, тъй като инцидентът е станал на прав участък, съобщават от пресцентъра на МВР Пловдив. Часове по-късно моторист загина при катастрофа на околовръстния път в София.
Част от къща се срути в центъра на Пловдив. Причината са изкопни дейности за строеж до сградата. По време на инцидента в къщата е имало хора. По чудо няма загинали. За рухналата стена вече е задържан служител на строителния надзор. Благой Бекриев работи по темата. Здравейте от Пловдив. Намирам се на мястото на инцидента. Инцидент, при който по чудо няма жертви и пострадали хора. Вътре е имало двама души. По първоначални данни срутването е предизвикано от изкопни дейности в съседен парцел. По случая вече има арестуван. От полицията съобщиха, че това е технически отговорник на обекта. Той е задържан за 24 часа. Мощен тътен и силен трус разтърсили двоетажната къща. Вътре били майка и син. Първо се срутила стената на една от стаите, до която спял синът. Значи аз па и чувам някакво сътресение. Чувам, че нещо се случва. Скочих веднага на бургия и видях, че една от стените е паднала. И по най-бързия начин изведох майка ми навънка. Страшно много. И аз съм много стресирана. Всичко е вътре. Всичко е вътре. Няма какво да изнесем. Как да го изнесем? Голяма стая. Средата е банята на двамата ми сина. Другата телевизора е на големия ми син. Стаята. Срутването е станало минути след като работниците си тръгнали от обекта. Вчера те набивали метални подпори, за да укрепят старата къща. Възможно ли е техническа грешка да са допуснали вашите работници? Не. Няма как да са допуснали. Просто самата сграда е стара. Изгнила, няма никакви основи. Добре, тя беше без основа и преди да изкопаят тук. Аз мисля, че причината е изкопа. Значи, за мен придобиването на тези лайзини е закачила кофата, стена я провокирала. Това е цялата работа. Изкопните дейности са започнали преди 3 дни. Разрешителното за изграждането на 5-етажна кооперация е издадено от община Пловдив в началото на април. Регионалната дирекция по строителен контрол започна проверка. Това е авария, без да се направи проверка. Как може да кажем има ли допусната грешка или не? Има задържан 61 годишен мъж от град Пловдив, който е отговорен на строителните дейности на обекта. В момента се намира в аричното помещение на второ районно управление. Докладвани са материалите на прокуратурата. Семейството, останало без покрив и дрехи, е прекарало нощта при свои приятели. И не сме спали. Безсъдна. И безсъдна е. Аз съм поел ангажимента. Семейството, лично моят апартамент, ще го предоставя на семейството. Семейството временно ще бъде настанено в апартамента на строителя. Къщата е опасна за обитаване и трябва да бъде веднага съборена. Това е становището на експертите. Сега към актуалната информация за развитието на епидемията от коронавирус у нас. Пети ден над 100 положителни проби. Има и нов случай на коронавирус в детска градина в София. Става въпрос за 185-та детска градина в квартал Дружба. Заразени са майка и 3 деца, започнали са спешни тестове. Марияна Турманова работи по темата. Марияна, какво успя да разбереш и кога започват изследванията? Добър вечер. Тестването тук в детската градина е започнало още в събота и ще продължи и в понеделник. Но преди да кажем какви са резултатите, нека да погледнем към общата статистика в страната. За последното денонощие новозаразените са 112 при направени 1528 PCR теста. Така общо доказаните случаи у нас стават 4625. Преболедувалите са 2475, а настанените в болница са 423. За съжаление, 3 от новите случаи са тук в 185-та детска градина в квартал Дружба. Как се е стигнало всъщност до това тестване? Една от майките на децата се почувствала зле и решила да си направи тест за коронавирус, който се оказал положителен. И така, тревожната новина към този момент всъщност е, че децата са от различни групи. Лошата новина за коронавирус в 185-та детска градина идва в събота. В понеделник или в началото на седмицата една от майките на деца се е почувствала зле. Направила си я тест PCR за COVID-19, спря детето съответно от градина. Резултатът беше положителен. Беше взет тест и на детето, което се оказа в събота също с положителен резултат. Веднага на тестове са подложени цялата група на детето и персонала, който работи с тях. Тестовете на всички от персонала са отрицателни. Две деца се оказаха с положителен тест за COVID-19. И така случаите в градината станаха 3. Едно от децата дори се оказва от различна група. Интересното случай е, че третото дете е сестричка на дете от контактната група.
Братчето в групата е с отрицателен тест, момиченцето, тъй като вчера бяха извикани и сестрички и братчета на контактните деца, се оказа, че е с положителен тест. Тестовете продължават и в понеделник. Ще бъдат изследвани 150 деца и 53 души от персонала. Междувременно случаите с коронавирус у нас продължават да надхвърлят 100 на ден. Аз смятам, че това се дължи, че не се спазват някои елементарни мерки, които мислихме, че българският народ ги е разбрал и ще ги спазва за да запази собственото си здраве, здравето на семейството. Един спокоен разговор, какъвто водиме в момента с вас, не представлява риск за здравето ни, даже един от двамата да е болен и да отделя вируса. Опасно е, когато се събират хора и се вика, когато се пее. За сега не се очаква ново затягане на мерките. 185-та детска градина утре остава затворена, а децата и персонала ще могат да дойдат да се тестват тук на място от 8 до 12 часа. Благодаря ти, Мариана Торманова, за разпространението на коронавируса у нас. Пред нова от Световната здравна организация обявиха, че очакванията са до края на годината да има ваксина срещу COVID-19. Ситуацията е непредвидима, но страните вече натрупаха някакъв опит. Здравните работници вече могат да идентифицират случаите, да ги лекуват. Вече има и проучвания, кои лечения помагат. Има очаквания, че може да имаме ваксина до края на годината или началото на следващата. Това е най-добрият сценарий. А заразените с коронавирус по света вече са 10 милиона. И това е броят на доказаните случаи, като реалните нива на заразяване вероятно са много по-високи. Откакто започна да се разпространява преди 7 месеца, новата болест е отнела живота на 500 000 души. Според Световната здравна организация, починалите са близо два пъти повече от жертвите, които взима сезонния грип. Достигането на прага от 10 милиона заразени идва на фона на свалянето на противоепидемичните мерки в повечето държави. В същото време в Латинска Америка, Северна Америка, Индия и части от Европа болестта отново настъпва. В Съединените щати дори започнаха повторно налагане на карантинни мерки. Аз работя по ремонта на заведение, което 2 месеца беше затворено принудително. Сега позволиха да бъде отворено. Заредихме много стока, защото има авиошоу, а предстоят и празненствата за 4 юли. Доста пари вложихме в това, което си мислехме, че предстои. Вместо клиенти идва нова забрана. Изпитание за управляващите на президентските избори в Полша. Доскоро партия Право и справедливост се радваше на голяма преднина пред всички останали формации. Сега се смята, че победата на техния съюзник и действащ президент Анджей Дуда не е напълно сигурна. Прогнозите изпращат Дуда на балотаж срещу кмета на Варшава Рафал Часковски. Цяла Европа гледа вота с интерес. Резултатът ще е индикатор за влиянието на управляващите, които редовно влизат в противоречие с Европейския съюз. Едно от обещанията на Часковски е да оправи отношенията с Брюксел. Кандидатите са общо 9, като сред тях има и пилот на изтребител от полските военно-въздушни сили. Вот има и в Париж, френската столица избира кмет. За разлика от Полша, там е сигурно кандидатът на президента Макрон ще се провали, при това с разлика. А Париж все още не се е възстановил от епидемията от коронавирус. Как се провежда вот в такива условия, ще ни каже сега Петя Желева. Добър вечер! Здравна криза и високо социално напрежение бележат този исторически втори тур на местните избори във Франция. Исторически защо? Заради факта, че той се провежда 3 месеца и половина след първия тур, който пък беше на 15 март и съвпадна с началото на кризата с коронавирус. Още тогава от опозицията се обявиха против провеждането на тези местни избори, но така или иначе крайните резултати показаха, че няма увеличаване на броя на заразените след тяхното провеждане. При изключително строги санитарни мерки се провеждат изборите днес, задължително носене на маски, задължително носене на собствени химикалки. Избирателните секции пък са длъжни да осигурят дезинфекциращи продукти, както и отделен кът в секциите с сапун и вода отново за дезинфекция. Така или иначе, очакванията са Париж да запази досегашната си кметица Ани Далго от партията на социалистите. Президентът Емануел Макрон пък, чиято партия
бележи доста неубедителен вот по време на тези избори, може би ще трябва да се раздели с досегашния си премиер Едуард Филип, който е кандидат за кмет на северния френски град Луавр. Информация на Петя Желева. 7 милиарда долара за борба с коронавируса събра глобална инициатива на Европейския съюз, активисти и звезди от шоу-бизнеса. Лидерите на най-големите държави в общността участваха в набирането на средства с нощи. Те са предназначени за бедните страни, които нямат ресурси да се борят с коронавируса. Инициативата е на активистите от организацията Global Citizen. Тя беше подкрепена от излъчвани по телевизията концерти на Майли Сайрус, Джастин Бибър, Шакира и други звезди. Най-много пари даде Европейската комисия, а над половин милиард предоставиха и от Съединените щати. Повече от половината от хотелиерите в страната обмислят намаление на цените, за да привлекат повече туристи. От бранша обаче са на различни мнения доколко това е възможно. Каква е ситуацията с хотелите по Северното Черноморие, ще разберем сега от Емил Дамянов. Здравейте! По данни на Националния статистически институт, повече от половината от хотелите у нас възнамеряват да намалят цените на нощувките или на пакетните си услуги. Според бранша, това намаление няма как да бъде фиксирано, тъй като всеки хотел има индивидуална ценова политика. Дали обаче е възможно цените да бъдат намалени и в същото време да се запази качеството на туристическата услуга, и предлагам да видите сега. Въпреки старта на летния туристически сезон, голяма част от хотелите по Черноморието все още не са отворили. Тези, които го направиха обаче, са силно затруднени. Въпреки липсата на туристи от бранша смятат, че няма как да предложат сериозни отстъпки на своите клиенти. Цената трябва да бъде пазарна спрямо всеки един хотел и всеки един туристически продукт. Много е трудно да правим големи, прекалено големи отстъпки, защото изключително много разходи има един хотел. И печалбата е доста минимална. Атанас Карагеоргиев е сред хотелиерите, които смятат, че отстъпките, които са направени и към момента, са достатъчни. Аз не съм привърженик на рязкото намаляне на цените, защото те и сега са достатъчно ниски и разумни. Те с нищо не се различават от предни години. От тук нататък назад не можем да отстъпваме, защото ние и сега работим на загуба. Нещо повече, Атанас дори е инвестирал в нова технология за ресторанта на хотела. Целта, надява се по този начин да реши проблемите, свързани с коронавируса. Да се спазват санитарно-хигиенните изисквания, понеже виждате, има преграда стъклена между храната и туриста. При тая 10 метра дължина, 10 човека едновременно могат да се избират и да бъдат обслужени, което също е много важно. Въпреки затрудненията обаче, от бранша са категорични. Сезонът трябва да бъде спасен. Хотелите, които предлагат добро качество и добър продукт, дори и без печалба, дори 0 на 0 да е сезона, трябва да останат на пазара. За новините на Нова от Варна, Емил Дамянов. А при ресторантьорите казус с по-ниското ДДС. И заведенията и ресторантите ще търпят недостатъчно добри отзиви заради това. Знаете, 9% е ДДС-то, когато седнете да хапнете в ресторанта. Ако обаче си поръчате храната за доставка, данъкът добавена стойност отново ще бъде 20%. Мариана Турманова с повече информация сега. Новото по-ниско ДДС влиза в сила от 1 юли. То беше прието като антикризисна мярка за бизнеса заради коронакризата. Оказва се обаче, че това няма да важи за продажбата на храна от павилион, магазин или вендинг машина, както и за доставките до вкъщи. От официално съобщение на приходната агенция става ясно, че те остават на досегашния режим на облагане от 20%. С новата промяна, ако реша да си поръчам салата тук в заведението, то тя ще е с 9% ДДС. Ако обаче реша, че искам да ми бъде доставена в къщи, веднага ДДС-то скача на 20%. Това отново предизвика недоволството на бранша. Няма никаква логика доставките по домовете да са с 20%. Един и същи стока, един и същи артикул, даже в по-скъпата услуга доставка до дома, да е с по-голямо ДДС. Можело да се стигне и до вдигане на цените за крайния потребител. Тук има опасност, първо от злоупотреби, разбира се, и второто, което е да откажат хората от доставки. Все още не е ясно дали това ще отвори вратичка в закона и как ще се следи за данъчни злоупотреби. На този етап от НАП отказват коментар по темата. Чака се издаването на указ за промените. Тази мярка беше по-скоро насочена
за подкрепа на ресторантьорския, на бизнеса, свързан с туризма, т.е. на всички тези услуги, които се оказват, които се предлагат на място. И в този смисъл доставката на храна по домовете и офисите по-скоро се разглежда като друг вид. Не е ясно и как бизнесът ще се отчита с двете данъчни ставки. Най-вероятно ще бъде с два касови апарата. Междувременно собствениците на ресторанти и заведения настояват за 9% ДДС и върху нискоалкохолните напитки. Иначе мярката щяла да подпомогне само около 40% от бизнеса. Как се отглеждат вълци в домашни условия? Те са приютени от семейство с три деца в апартамент в София. За особеностите на глутницата от две хищни животни и петима души разказват Ивелина Драгнева и операторът Радослав Илиев. Александра, Стоян и трите им момчета отглеждат вълци от дома от години. Първият им домашен хищен любимец е Терес. Спасили го от евтаназия, след като умъртвил много кокошки. Той започна началото да ми штрака с зъби, после обаче се разбрахме и ми трябваха около 6 месеца, докато успея да го направя едно нормално животно. След смъртта на Терес, част от семейство Лазарови са двамата му синове. Чирок е на 5 години и е шефът на глутницата, а легналият до него е по-малкият му брат. Казва се Сюкс и е на две. Имената им носят символика. След като знам какво е отношението на североамериканските индианци към животните и към вълците, да носят индиански имена, и той е кръстен на племето Чероки, а пък Сюкс е кръстен на племето Сюкси. Срещаме се с тях в Панагюрище, но са софиянци. Апартаментът ни е голям и те имат една тераса, която обожават. Там следят всичко каквото се случва на улицата и една стая, но много често са и в апартамента при нас. Забранено им е да се качват по легла и дивани, както и да вият. Особено в София, защото техния вой се чува на километри и се тресе целият блок. И особено когато има разгорено женско куче навън. И Чирок, и Сюкс имат доста участие в киното. Затова се наложило Стоян да ги дресира. Стоиш и не мърдаш, знам, че е жега, знам, че е слънце, стой. Сядат, лягат и се правят на умрели, защото често играят роли на застреляни от ловци. Ай, браво, така, браво, браво, момчето. Отношението им към непознатия е изненадващо. Готови са да се зарадват на всеки. Водил съм ги по стадиони, водил съм ги в паркове с много хора и те видяха, че хората не са им проблем. Братята вълци са неразделни и знаят много добре мястото си в глутницата. Аз и жена ми сме на първо място, да кажем, ние сме алфа двойката и те са изцяло подчинени и много се радват на моите деца, които са нашето потомство. Хапват само сурово месо и никога не са яли бой. Каквото си спечелил като връзка с тях, само с няколко удара или с няколко грубости може да ги загубиш. За новините на Нова, Ивелина Драгнева. Над 1500 души се включиха в таз годишното издание на традиционното велошествие в столицата. Освен, че рестартира спорта след дългата социална изолация, то носи и послание за една по-чиста и по-цветна София. Да оставим автомобила у дома и да спортуваме. Това е призивът, който ежегодния велопоход в столицата отправи и тази година, въпреки пандемията. Точно в 11 часа над 1200 колоездачи се отправиха на 5-километровия пробег по столичните булеварди. Към тях се включи и легендата на българския спорт Йордан Йовчев. Радвам се, че съм в такъв слънчев ден тук, в центъра на София и подпомагаме като цяло София, европейска столица на спорта. Виждате, че има ентусиасти, има млади хора, които искат да се включат и се радваме, че може да отделим време за спорт. Важно е да се спортува, социалният контакт, приятели, това е нещо, спорта е феноменално. 15 минути по-късно по трасето тръгнаха и атлетите. Крайната точка – Южния парк. В събитието се включиха малки и големи любители на спорта. Но наистина беше много прекрасно преживяване. Хората са вдъхновени, заредени с енергия за новия ден, за новата седмица. Беше наистина много хубаво. Във велошествието за шести път участва и Георги Костов, който след няколко дни навършва 70 години. Той споделя, че не е слизал от своя велосипед вече 44 години. На 300 000 километри имам изминати дядо Жоро и още кара. Ми цяла Европа почти, България. Най-вече 4 пъти съм обикалял от София до София. Това е страст. Втората ми любов след съпругата. Поне до 80, но да мога да се воза поне. Мероприятието беше организирано от София, Европейска столица на спорта, Столична община и Центъра за градска мобилност. За новините на Нова, Лилия Мустакова.
Такива бяха новините днес. Благодарим ви, че ги научихте от нас. Следва темата на Нова. Насилие по време на пандемия. 10 жени са изгубили живота си у нас заради домашно насилие от началото на извънредното положение. Вижте защо.